кажем пак, аз има много бас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Така, здравейте всички от VBOX 7, аз съм Верм 961 и... Пабло PHG е на линия в ICQ, това няма никакво значение. Това са моите епизоди, това е 11 епизод, което означава, че това е последен епизод. Да, не се шегувам. Това е последен епизод на Майнкрафт, но това не означава, че ще бъде последен епизод, в смисъл, как... Абе, просто тия епизоди на това оцеляване ги спирам и сега ще видите какво ще направя. Дам си едно обсидиан. Вече съм спирал с оцеляването. Да видим сега. Ако ми трябваше тук... Добре. Готови ли сте? Да нямам се сте готови. Що ще бъде доста добро. Окей. Ооо, шит! Ааа, фуста. Добре. Спална ги точно. И дай с това, точно така ще продължа това оцеляване. Вече няма се казва Venom 91 Survival, еди какво си. Ще бъде Minecraft, нали пак Venom 91, само че ще бъде по-различно, не знам точно ще представлява. Вижте, проявих се някакви такива вирички около моята къща, доста готино. И точно тук сега няма да оцелявам и ще помагам на тия пичове се развият ето. Нещо тук е глупости. Поста, его и след ако ще си взема... Какво продават? Raw beef. Аре да, аре на raw beef, бе, тя майката. Нищо не купуват. Нищо не купуват, бе. Нещо сте жалки. Да ще разберем какво представя този епизод. Само да разберем какво е. В другия епизод вече ще се казва... Ще е друго името на това. Няма да е оцеляване, ще бъде и друго там, както ви казва. Да, след тук искам го вие какво представлява. Окей, значи им трябва лут. Опа, въставя ти бела я каби бела добре, искате коблстон, дръжте. Еве, коблстон, колко искате коблстон. Коблстон, чай, коблстон, чай. Какво има? Значи това е главния на вириджа. Така ще разберем другия епизод, какво представлява, сега няма да се занимава много с глупости. И да, другия епизод вече очаквайте, то ще си бъде на ново епизодите, ново име, нови глупости. Вижте, тук има други такива къщички, не само една. Постади белако. Ева те правим. Тук имат глупости тия пичове. И да, ще разберем всичко в другия епизод. Вижте, едно нещо спасени. И довиждане, ще се видим в някакви там други серии, които започваме, аз се казва така, нещо друго. Аре, чао, това е всичко от мен.